Здравейте на всички, аз съм NoThx. Добре дошли в третия епизод на We Happy Few. Продължаваме историята на нашия приятел, който търси брат си машини. Тук съм при скиловете, които мисля да научи. Често да ви кажа, разгледах нещата и мисля да науча това скилче, което ни дава повече кръв. И вижте, тук има едно супер дупер, което всичките неща, които хилват, ни дават 50% повече хил. Може да видите и другите какви са, но често казано, поне към момента, нито едно от тях не ми се струва интересно. Така че учиме това. И учиме това. И скъбяваме всички точки. Тук после следващите 5 може да ги ударим тук. Между другото, тук има доста откачени Тайрлес. Доста откачени неща, но това струва 15 точки. Както и да е, настанете се удобно. Благодаря ви много, че сте тук. Нашата история продължава. Съм доста жаден, между другото. Миналия път стигнахме до тук. Трябва да внимаваме, предполагам. Къде са лошите чичковци? Така. Find the way into... Добре. Victory Memorial Camp. Тук някой ми говори, брат, ама... Чакайте да извадим някакви шишета за всеки случай. Има ли друг сентир долата? Не. Какво се разблъска, брат? Така. Дайте сега да пробваме друго. Така. Може да го целя него. Само него да целя, брат. Единия поне не мога ли да го... О, аз... Така ги правим машини с ботилчици в ръка. Добре, добре. Кажете ми, че носите нещо за пиене, пичаги. Защото умираме тук. Има топ, има някаква разваля. Тук какво е? Глас ботъл. Имаме скоч, но това по-скоро ще направи още по-жадно. Тук има някакви неща за хилване. Нямаме вода. Да, вземи и тия работи, естествено. Вземи и тия работи, естествено. Сега, как продължаваме? Вътре. О, дартс! Между другото, чете да сменим. Долу в лево по-добре беше камерата. Извинявайте. Добре, не само няма да пускаме някаква плоча. Нещо друго имаме ли тук, което трябва да взимаме? Моля от всички тия тръби аз да пия една вода. Това е, братко мой. Пълни ми си контейнер. Така, мерси. Това ми трябваше. Сега съм топа на кека. Сега продължаваме. Точно викам от тук на къде и то пуска видео. Добре. Но ми е интересно какво ще се случи от тук нататък. Искате ли да ви споделя нещо интересно? Що се хвърли върху този танк? Този танк що е някакъв дървен с вестници. Папие-маше. А защо са изкуствени тия танкове? Какво са направили тия германците? Breaking to Bing's офис. Отиваме в офиса на Bing. Това, което исках да ви кажа е, че това, което разбрах е, че реално ние в играта ще играем няколко роли. Тоест ще играем и с някакъв друг персонаж. Маля, тук не мислите ли, че е доста филма? Сега това, че тия танкове не са истински, окей, ама. Тук си е някакво фул с някакви военни. Та лопата бате бих е взел, да. Защото моята лопата ще се щупи. Аз къде трябва да отида? Тук е пълно с хора. Аз не мога да мина от тук. Какво ще стане, ако... Никъде трябва да отида. Чакай, приятелю.
Батенце, нищо не прави. Днес съм изключително слаб. За сметка на това съм хайпен. Прекалено слаб. Чакайте, не гледам сам. Двамата ли са? Той са 202, бати. Ако минем отсам. Моя път. Тук моля ли минем? Тук даже. Какво става, момчета? О, тук може и вода да пием. Не ни трябва. Когато не ти трябва вода, батенце, навсякъде ме заливат с някакви води. Мале, тук е много. Какво е това тук, а? Какво става? Това ако ми кажете как го направихме. Клякай. Къде трябва тия? Какво беше това, бе, бат? Що лети, бе? Нещо бъгне тук, но нека се възползваме от цялата тази работа. И да отидем там. Тук мога да слезне. Нека си, ако да мога да е по-лекичко да не. Да се изпущиме жестоко. Дали не сме се чупили? То мога да го клъцна сега тук, като го. Бебе. Чакайте да пина чайче, защото днес съм нещо действително изключително слабо. Сега представете ли си да ми беше убил докато пивам чайчи? Сега го кълцаме това. Там има друг. Тук да ви го придърпвам в шипката, батенце. Сърчваме го. Скоч. Той си карконти то. Взимаме го. И се тръгваме тук. Влизам тук. Тук е супер фул, бе, бат. Ти кога се обръщат? Добре. Тук не може ли да минем? Добре, бе, какво е това, бе? Защо е толкова тегаво? Им че ще се блъсна с него. Или просто прекалено много мисля, че ще ни хванат, па те са някакви изи. Тук няма лоши. Що няма лоши тук? Тук има историк. Тук няма никой, бе. The movie tonight will be Bulldog Sees It Through. This brilliant mystery story stars Jack Buchanan, Greta Gint with Ronald China. Я да видим историката тук. Oh, I can't go, Percy. I feel terrible. I keep wanting to throw up, but I never quite can. But we're supposed to tell the scouts about the plants across the river. Actually, you're supposed to tell the scouts while I nod sagely. I can't hear you. You're not sick, Percy. Just go and tell the scouts about the plants. I can't talk to them. Do you think they're going to be nasty to you without me? No. Well, I'm vomiting. I want to make my brother some tea. Are you going to just not show up? Ментово чач, помага. Alright, look. I'll phone them. Just remember to turn the flame off this time. Alright? Добре. Не. Тук нищо не трябва, аз се трябва. Клякаме. Чакай. Всичко наред ли?
for it, sir? Jerry's in the house. Smoke him out. Who's on guard duty? They never come There's back. a mole in the hole. Look, there! They're bombing us again! Attention all Какво personnel. става, бе? The movie tonight will be St. Bulldog George. Season Through. This brilliant mystery story stars Jack Ще ги пресна тя. with Ronald We beat China you as once, Puff. we'll beat you Да again! замахваш. Back for more punishment! Не, Come за... back for another beating! Умираме. Не трябваше да се сбиваме с ти изобщо. Мали кървиме нещо става. Go back to Germany, you swine! Абе, не мога ли да бягам? Jerry! Къде трябва да... Grenade Оу, шит! Не, for England! не мога ли да прескочим добре? Да, е тук можем. Attention, Умираме. one or more infiltrators have been spotted inside the camp. If you dirty don't bandits. recognize the soldier, Вземи grab нещо. and hold him until his sergeant can vouch for him. If you run, Чак. kill him. Така, Feeling a bit dizzy. споко. Всичко е наред. Някаква лопата се появява. Тук ли сме? The key was in General Bing's office. О, мога да заключа. Точно ще кажа, мога ли да заключа? Мога. Как се хилваме? Как се оправяме това? Не бе, не така бе. You're no longer bleeding. It's so good. Locate key to the generator room. Чакайте, защото все пак те ни преследват. Защо трябваше през цялото това време да се промъквам и така нататък? Какво? Добре, искам всичко да заключим. Цък. He's absolutely not in his desk. Why doesn't that surprise me? Чайте с хема шумо. Няма да спия. There's something behind this bookcase, isn't there? I feel positive there's something that could open this. To allow time to repair the Seriously? bayonet practice has been rescheduled for 0900 hours tomorrow morning. Piano music, eh? Maybe I should have Защо a read and можем play да- it. Ето защо можем да свириме на пиано. Well, all right, clever clogs. Добре. A hatch. Умираме от глад ли, бе? If it leads underground like the others, I can use it to get out of here once I'm done. Аха. Enter the power shed. Оу, шит, има хора отпред. Я да видим, чакайте сега. Какво ме за ядене? Това ни дава и пиене. Да суре, може да се вземе мед. Да изяме един буркан с мед, батенце, така. Добре, да изядеме едно такова. Крава ли си? Така, искате ли да се сейвне? Чакайте се. Всеки случай. Добре, трябва да се върнем после тук, значи. Чуете само да видя. Има ли нещо друго, което може да взема? Some of the latrines are in the process of being moved from the old holes to brand new holes. Важното е, че никой не говори нищо за нас. Освен да ми каже, че всяка... Actually over a hole. Доста добре. Reasons I shouldn't have to. Точно ще я кажа, тук тази картина. Дали... Момча ги идваха. Точно това ще я кажа, аз мога ли да... I'm just saying, we might need to recruit. То, ако го думне бе? Тия докъде ходят? Някой друг гледа ли там? Има някакви светлини обаче. Трябва да го гепнем. Sorry to bother. Ела.
Ела, ела, ела. Ела, ела. Така, да видим сега. Някой идва ли, бе? Някой има зад нас. Back for more punishment. Чакай, бе. Ела, ела, ела. Come back for another beating. Go back to Germany, you swine. Само няма да умирам, братко мой. It's not personal. Чакай. Вземем first aid кита. Вадиме куфара. Та игра никак не е толкова лесна, колкото си мисля. Всичко е много интересно. Добре, може ли сега да го проверим това? Дали носи някакви гащи? Добре. Тук е за сега всичко окей. Невероятно комшията не е видял. Аз ще взема тук. Дали не тичаме пак? Шшт, не гледай сам. Аз се разхождам някакъв клекнал с някаква лопата, бат. Хе-хе! Кут! Не, няма никой тук, сър. Attention all personnel. Така. If anyone finds Private Elston's trumpet, please return it Ай, at сте с този once. тромпел. He's not the man who wakes you up in the morning. He is a musician in the band. Някой му откраднал това, защото ги буди сутрин с тромпет. Аз стигам ли където трябва? Who's on guard duty? There's a moment. То го вкарах вътре ли, бе, бат? Can't we just agree to disagree? То направо го вкарах в... Infiltrator. Why are we doing this to each Има other? значение обаче действително, ако го удреш в главата. Добре, харесваме. Затваряйте тук тази врата, да се усамотиме с този изрод мирисен. Тук ли трябва да действаме? Оу, ши... Attention all personnel. Some of the latrines are in... Какво може да се направим? Чакайте да видя. Не искам това. Така ги... Петала! О. Репер кит. Какво може да реперва? Leaks, holes. Трябва ли такова? Едно ще се направим само. Толкова ни потрябва реално. То излиза да се направим, което е... If you see a latrine somewhere you're not used to, please make sure it is actually over a hole. For reasons I shouldn't have to explain. Sabotage the generator. Т.е. трябва да справим просто. Alright, here goes. Escape the military. Attention all personnel. Oh, for fuck's sake, Ollie. The intruder should be captured He knew it was alarmed, didn't he? I bet he bloody knew. necessary to capture him How do I unharmed. get out of here? I'm not going to be able to jump over the fence from this side. I've got to get back to the general secret hatch. That's my way out. Изчезваме, бе, спокойно. Мъквайте. Мале, всички са тук. Мога ли да влезна тук? О, мега. Май ми видя някой. They're bombing us again. Добре. Чакайте, тихо и спокойно, не ме гледай изрод мръсен. Тук няма нищо, няма никой. Никой нищо не е разбрал, никой нещо не е чул. Добре. Май ще успеем да стигнем невредими. Абе, игрицата е доста приятна, а? Влиза тук бързо. Влиза тук. Не. Затваряй тук. Заключвай. Тръгаме ли се? И сега само да се телепортираме. Адската сцепения! Ring the bell at the back of the train station. Newspaper and fucking glue. Right. Now, if I can make it back to Ollie alive, he'll help me get out of town. Assuming that wasn't another lie, that won't be an awkward conversation at all, will it? Ние от коя страна? Къде се тръгнем? Чакайте сега. Къде излезнахме тук?
Да видим картата. Просто заобикаляме. Мисля, че ще стане. Да не е до кафето на тук, бе. Какво става, приятелче? Разхождаме се. Чакай, чакай, спокойно, спокойно. Who's on guard duty? There's a mob. Глава. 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 Кото да ги убил! Оу, сурово месце си носиш, чичо Митко! Трябва да споделяш с приятели. Шеринг is caring. Дай това сурово месо, братко мой. Търчи ме, изчезва, да. Добре, бе, това се променя. Тук нали всички още спят? Той е 3:50 сутринта. Всички спят. Надявам се. Ти си... Тук даже мога да влезнем, а? Добре. Аз съм супер нагъл. Искам да им открадна някакви работи на тия. Добре. Оу, там има... Не ми пъшки. Тук имаше лоши чичковци. Ей! Супер яка атмосферата с този дъжд, бе. Аз мога да заспа направо. Аз много обичам, между другото, като се почивам да си пускам някакви звуци. Как беше тук пътя, бе? Някъде имаше някакви дупки, а? Може би трябва да заобиколим. Дупка. Добре. Тук има някакви... Това нещо ме притеснява. А тия цветя дали не са супер красиви? Като се приближим и не да цъкнем, стават някакси по-грозни с това бялото, виж сега. Но както и гледаш отстрани. Са много найс. Та, да. Тъй да казвам, че... Оценявам тия приятни звуци с... Ring the bell. Young Artie! Come on up! Отиваме обратно при това. А той ще ни вкара там към влака ли? Какво беше схемата? Какво е това? Майко! Адското съм си орче. Вижте часовника. Вижте тук. Четворката пише по този начин. Вижте къде сме? Адското. Нали знаете, че има някои часовници, които изобразяват римското 4 с 4 прави линии. Като са едно 4 единици, а не като 1 и 5. Урок по... не знам. Или по-скоро NoThx се опитва да се направи наумен. Добре. Трябва да отиваме там горе. Да. Я по-добре да си играе играта аз. А да не много да не философствам тук. Не мога да се движим, искам да гледаш от там. Трябва да си призная, че много интересен е стила на играта. Много красиво е направено всичко. И има някакво... Има някакви неща, които напомнят за... Did you know the power switch was alarmed? They're all quite mad, you know. Sometimes I think they want the Germans to come back. Did you know the power switch was alarmed? It's a shame of it, you see. Знае, They want another go. You bloody knew! How would I have known that? For fuck's Seprai. sake, Artie, times are hard, but you and I go back a ways. The tanks were hollow, Ollie. What's that? It's tank armor. The Tank tanks, armor. they're made of papier-mâché. Papier-mâché. We could have fought them if
they didn't really have tanks. Те наистина са имали. I wouldn't have given them Percy and the others. I wouldn't have had to lie my way off that train. О, много ми интересно прогресираме, да видим какво ще стане. I lied my way off that train. I wasn't too old to go. You don't forget a thing like that. Didn't you hear me? I convinced the Germans they had my birthday wrong. Т.е. той малко ли много де-факто наистина It was иска. only me, I'd just take my happy pills and sleep through the end of the world. But I promised. I promised Percy I'd keep him safe while we were in Добре, Germany. искам да разберем какво става. You promised to help me get to the Брат. bridge. Да. The one in the parade on Apple Home. How would you even get to it? You can't even go to Maidenholm. They Oh my shut that God. bridge down last week. Той няма да ни помогне. No. You're right. You're always right. Какво? Ever seen one of these? Какво е това? What does it do? Фенер. Have it the foggiest. But supposing you took this to the bridge to Maidenholm, and supposing you told the bobbies you were there to fix the bridge works, it might enhance your credibility. And from Maidenholm, I can get to Appleholm. And Appleholm has the only bridge out of Wellington Wells. See? Easy peasy lemon squeezy. Също ми е интересно то, защо See you става on the other side. розова грива. I'd rather doubt that. Adieu, Artie. Адио. Good luck. О. Той не вярва, че ще успеем. Но аз ще успеем, брат. Тук сме с NoThx Army. To cure food poisoning by making myself throw up. Oh God! I hope I don't wind up having to eat a lot of rotten things and having to throw them up. Всичко наред ли е, братко мой? Някакви квестове се появяват. Добре, отиваме на острова. Послизаме. Go to Salamanca Bridge. Можем ли тук да видим? Да. Ние не сме спали между. Да не се размазваме някъде само. Слизи батънце. Waiting room. Как излизаме от тук? Къде влизахме? Цик, цик, цик. Това е много далече, бе. Това е на 1 километър. Добре, ние сме прияли. Таман, защото сме прияли малко да да смелиме храната. Пък и се събираме някакви цветенца. Ой, не се качиме някъде, ако видим нещо интересно. Не, само не напада. Исках и тия да си ги откъсна. Оп, това може. Ролан Бери. Това па не го виждате от камерата долу в ляво. Ама то няма пълно щастие. Тук има някаква прадня. Не видим, искате ли? Тук има такъв пазар, бе. Тук аз не се крия. Вижте мъглата колко е яка. Това пазар ще е? Не знам какъв е. Това ми прави. Just relax. Don't question it. Да, елегантно и спокойно. Локпикче ми чукче. Чакайте се да видя, каква е тази предня тук? Find the hatch. Find the way in. Ние тук имаме... Ние тук някакви допълнителни квестове ли правим? Искате ли да го направим това или не? Пуснахме ток, не мога да седнем на тази пейка.
Няма да се занимавам с тази къща, искам да се придържаме към глав... Те са много, бате. Шшш! Какво става? Да влезнем ли тук все пак? Odd. Why are there cables coming out of that painting? Why does that bookshelf? I wonder if it's powered by that switch in the other room. Какъв код бе? Какво става тука, бе, бат? Това е тази газова маска, тук ще пуснем газ ли? Добре, тук това сме го пуснали, реално няма друга да става. Тук най-вероятно има някакъв код. О, не. Не мога да се забъркам. Мен ми е интересно какво става. Там. Въпреки че това, кой знае какво има вътре? Не мога. Раздвоявам се. Дайте да следваме тук нещата. А това е много яко, между другото, че има такива странични квестове. И че реално може да си правим някакви работи. Супер фън. Мали, тук има много. Не взехме цветите. Половината път, всъщност по-малко от половината. Не се движиме между другото никак бързо. Искате ли да тичаме? Дали няма да ни забележиш това вече. Мали, как се стрес. Какво е това? Много красиво. Какво стана? What? This is for the benefit of Mr. Kite. The rabbit got into the garden. The rabbit got into the garden. Sounds like some sort of secret message. Това също сигурно е с някакъв сайт квест. Та игра адската! Ако искате, може да направим някакъв път някакви сайт квест, това не знам. Просто ми е много интересно. I wonder if he ever figured it out. Why I wasn't on the train. Може би не... Воу. Там е видя някой. Може би не е разбрал, но... Разбрал или не... Ние ще го намерим и ще му обясним, нали така, приятели? Надявам се, че тук няма лоши. Това не остана, не сме там. Шести ден, между другото. Ние първите дни спахме като пънове по 24 часа. Сега не спим изобщо. Това имаме си някаква стратегия. Може ли между? Може. Само да не ми изкочи някакво така. Аз не съм сигурен. Dig spot. А там може би трябва да копаваме. Тия лопати явно не ги носиме само за да размазваме някакви глави. Ние сме тук. Това е някаква фабрика. Лоу, какво е това сърце, бе? Ланда. Чете, че ми се стори, че има някакво. Полис. Какво трябва да говоря с него? What? Lovely day for it. Unfortunately, the bridge is not open at this time. Ние ще му кажем, че сме майстора. Just a minute ago, but the door is broken again. You'll have to wait until it's up again. Do you ever let anybody in? Oh, yeah. Аз съм майстора, брат. There's someone in there now. And in the past month? Well, in the past month. Ah! The
There's a chap in there right now. You don't really want anyone back from the Garden District, do you? Well, my wastrel friend. No one goes off their joy can actually take joy. I mean, would you? No accent. Everybody feels better if that door stays broken. You, us, everybody. Well, Constable Wright, I suppose now I can tell Central why the bridge keeps breaking down. Central? Ever seen one of these? Oh, bugger me. Добре. You're not some sort of undercover bridge inspector. Не изобщо не This се device undercover, detects бат. structural irregularities using Yes, shortwave radar. But I don't think it will show me the Master. real problem. Will it, Constable Wright? Look, sir, you can fix that door, but them wastrels still ain't gonna take their joy. It makes them see eyes everywhere. That's not for you to decide, is it? No, sir. The maintenance hatch is that way. Sir. Добре, добре. I'd все пак ще be може да grateful влезем. if you forgot this conversation ever happened. Maybe I will, maybe I won't. Така, идеално. Use the maintenance door. Я да видим. Това Oh, bugger. If I really was from Central, I'd have the card, wouldn't I? There is another way, though, isn't there? Има друг начин, така ли? Ние нямаме карта. Щом все пак има възможност, значи може би има начин да сме с карта. Може би и тук има някакъв Please вариант. take a number and sit down. There's nobody else here. Please take a number and sit down. А много интересно, защо тия, които взимат Joy, всичките са такива маски. Wait. Just resting my feet. Та няма ли да кажа нещо? Stand up mic. Аре! Или трябва да изчакаме наистина? Wait. Number 2. Now serving number 2. Welcome to the Rehabilitation Centre. Actually, I'm just a sort of Rehabilitation undercover bridge Center. inspector from Central. See this device? It detects structural... Then you should have no trouble passing the test, should you? Please Test? head through the door there and begin your rehabilitation. Ще правим някаква рехабилитация ли, бе, батенце? Какво става тук, бе? С какво ме забъркаха тия? Тая игра е някаква много ми интересна. Искайте някакви сърца. Please deposit your personal belongings into this box, retaining only your clothes. Аз се надявах и без... Please continue to the decontamination room. Шауър. Ще се къпем ли, бе? Аз се надявах да мога да... Какво? Не искам да сядам. Шауър. О! А бургерчето? Please discard your clothes. Don't worry, you will be provided with new, proper clothes after decontamination. Аз все пак искам да крада. Развален такова. Лук. Това май до сега не го бяхме взимали. Now, if I was Percy, I'd just go promenading about, wondering why everyone was staring. He never did quite grasp what's so important about wearing clothes. Fill the container. Ние нямаме контейнер. Трябва да си скъпаме. Къде е душа? Или те искат нещо да се обличава. Какво става, мене? Washroom. Please wash all bits. Ние се къпаме, батенци. Ние за какво дойдохме и тук идваме и си вземем душче. What the fuck, man? Congratulations, you have been decontaminated. Please proceed to the next room and obtain fresh, new, proper, clean clothes. Чете, че се задавя. She's not watching and judging. Не мога ли да спрем това? Изразходваме водата. Аз събирам някакви работи, въпреки че... Та си ми казва... Don't you look wonderful? Please
proceed to the next room. Това е In вратата. case there is any residual odor of the garden district on you, please enjoy this refreshing scent of country flowers. Тук ще ни осмърдяват ли? Сега ще ме пръц. Licorice? Why licorice? Get ready for the most important moment Мирише in на your лакрица. rehabilitation. Please take your favorite flavor of joy. Vanilla, chocolate, or strawberry. Опа. Си. Should clear up soon, I imagine. Right as rain. Right as rain. Може ли да? I must insist that you not traverse the beams of the joy detector without taking your joy, sir. Какво? Damn it! They were serious about taking my joy, weren't they? Къде го взимам обаче? Ама аз не искам да взимам. Какво не отбара? Мога да взема нещо за кърпата. Ваниля, чоколейт, строубери. Чакай, бе, чакай, бе, чакай, бе, чакай, бе. Чакай, бе, какво става, бе? Joy makes you happy, but take care not to take too much. Не трябва да не става прекалено хубаво. The Joy meter will help you track your... Аз се чудя това горе вляво Joy какво е, а то ето какво е. Значи ние дори още не сме разбрали всичките неща за играта. Уоу, много яко. Will help you track your Joy experimentation. If Joy meter fills, you will overdose and suffer penalties to combat crafting. Значи ако се предрусаме с щастие, ще сигурно няма да мога да се биеме добре, няма да мога да крафтваме някакви неща и така, докато не отмине. As you take more joy, you will notice a memory loss. Верно, че имаше и memory loss. Точно и това се чуих какъв е този memory loss. Там си имаше такова. Значи ако вземем много joy, ще почваме да забравяме някакви работи. Не искам да се пълни. Добре, трябва да внимаваме. Snug as a bug on a drug. Той се напри на патицата. Lovely day for it. Alright. Някакви пеперуди. Минаваме ли? Please head into the theater and take a seat. Виж го как той си ходи. Е така, допреди това ходиш по друг начин. Влизаме в театъра ли, бе, бата? Е, това само не ми е ясно, защо с маските. Excellent. Но сигурно и това ще разберем. And enjoy the show. Благодаря. And now it's time for the Uncle Jack Etiquette Minute. You may be wondering, how can I fit in better in Hamlin Village? Well, it's easy. To get along, go along. If someone tells you it's a lovely day, agree with them. Because of course, it's always a lovely day in Hamlin Village, so don't be afraid of talking to people first. They'll appreciate it. Now, I'm assuming, of course, that you're decently dressed. Да, Clothes супер make a man, топ eh? кек съм облечен. Indeed, naked people have almost no influence at all in society. And don't dress in rags either, or people might think you're a wastrel. Now, what should you do if people are staring at you? Maybe they're asking you if you remember to take your joy. Who cares? Just pop another, and they'll congratulate you and go on about their day. And if things seem to be getting a bit hectic, remember, you can always sit on a bench, relax, and open the Hamlin au Courant. Take a load off. No one will bother you when you're sitting on a bench. Unless you've made them very angry. Well, or, I don't know, watch Jack Worthing on television. I hear he's very good. Well, I'm afraid we've come to the end of our time. Tune in tomorrow for another Etiquette Minute with Jack Worthing. That's me. Jack. Isn't Uncle Jack wonderful? Чичото Джак ли? Now, please proceed to the 3rd floor, where you will be tested on what you've just relearned. Как да стигнем? Трябва да преминем някаква викторина, някакви въпроси ще ни задам. Шит, какво му става? Лошо ли му? Just a friendly reminder.
Uncle Jack don't mention it. But a word to the wise, proper decent people don't like people what is running, jumping, crouching, spying, sneaking, breaking or entering. Such like behaviours is what we associate with downers. Avoid them and we shan't have disagreements. What? Става тук! Осъзнавате ли къде сте? To play Oh Behave, the game where you show that you're ready to come back to Hamlin Village and behave like a proper, decent citizen. Oh, for heaven's sake, they can't be serious. Are you ready to behave? Now, our 5 guest questioners are going to ask you 1 question each. All you have to do is show us that you understand how to behave yourself in Wellington Wells. Дано да успеем. Mr. Cashier, Какво става? what question do you have for our prodigal son or daughter? Lionel Cashier. Glad he's still around. If you want to fit in, you should. A. Say hello to everyone you meet, like you do. B. Visit people's houses, whether they're there or not. C. The eyes! The eyes! Say hello. Има някакво време. Нали цъкнахме? That's right. It never hurts to say hello to people. Супер. Player 2, I'm afraid the eyes was not the right Той е answer. някакъв психопат ли е? What? Mrs. Browning, what would you like to know? If you realise you're wearing rags, should you A. Pop a joy? B. Put on proper clothes for God's sake? And why not pop a joy? C. Why does everything have eyes? Папа Джой, може би. Въпреки, че второто е това и това. Oh, I'm afraid you have to try a little harder. Значи Player втората. 1. Player 2. Clothes плюс Папа Джой. Everything does not actually have То eyes. пак ли е с очите? Омага. Jack Constable. А не трябва... Constable. Колко Your трябва? question. Right, well, here's my interrogative. If I see you running, jumping about, or crouching in the shadows, what will I likely do? A. Tell you to stop your rotten shenanigans before I smash you in the face. B. Run and jump and play myself. C. Oh God, the eyes. Oh shit! Аз съм пак съм за... Player 1. That's exactly right. If you need to get somewhere, don't lurk about like a rotten downer or run like you're fleeing the scene. Like a rotten downer. To be in a hurry You have in enough Hamlin points to buy a skill. Тук вземе някакви точки ли? to pay attention. We want you to succeed. Mrs. Sackville, your question, please. If you want to make friends with me, should you A. Give me flowers? B. Talk about old times? C. Stop staring at me. Why is everything staring? Защо за всичко трябва да отговарям А? What the fuck? Това на второто... Какво беше? Аз забравих. Дали пак не е било А? Не беше... Excellent. Yes. Беше Б. Do give the ladies a Беше lovely Б, аз bouquet. разбрах. They do so love flowers. Супер. Oh dear. It Добре, looks за сега съм like положителен статус. as they say. How disappointing. 3 на 1 срещу компютъра. Remember, doctors are here to help you. If you've forgotten your joy, doctors will smell it right away. Ще го A надушат. quick injection to make your day a lovely one. Dr. Byron, what is your question? What happens when you take too much joy? A. You can't find your own house. B. Who cares? C. Please God, make them stop staring. Oh shit. Еми, Би. Предполагам. То пича е доста тегъв. Доста кофти ситуация. Right, player 1. It hardly matters. Ssuper. You might lose a few hours, but sooner or later, you'll find yourself on a bench, no worse for the wear. Oh, player 2. Today is just not your day, is it? But you can always come back for a 7th try. And that concludes this episode of Oh Behave. Какво взехме ли това? You made it to the village. If you didn't, remember, we're always happy to give you another shot if you're willing to
are. Here in Hamlin Village, we're always happy. Well, that's a relief. Basta, кои си скейт? Welcome, welcome, welcome. It's time to play Oh Behave. What the The fuck? game where you show that you're ready to come back to Hamlin Village. Пак ли? Behave like a proper, decent citizen. А то такъв изо... I passed the test. Да. Oh, for heaven's sake, I'm not going to do this again. Много ясно, че няма да го правим. Are you ready to behave? Now, our 5 guest questioners are going to ask you one question each. All you have to do is show us that you understand how to behave yourself in Wellington Wells. А може би трябва там. Mr. Cashier, what question do you have for our prodigal son or daughter? Добре. Want to fit in? You should. A. Say hello to everyone you meet. Според Like мен how трябва you тук do. да B. идем. Visit people's houses, whether they're there or not. C. The eyes, the О! eyes. О! Баш тук сме, бе, батенци. А то с тия DIs. Тука? Къде си пробвам? Какви бяха тия тестове? Каква беше? Тая Викторина. О, взимай всичко, батенци. Отваря. А той го прави същото и го прави пак същите грешки. Escape. Това е малко крипи. Не ми харесва. Всичко наред ли е тук? Нищо не трябва. Onto the village. May I express my delight that you passed the examination, sir? Merci, We've Watson. not had as many as we'd hoped, sir. Not as many at all. And yet, they say the unexamined life is not worth living. Well, sir, welcome back. Oh, and in case your rustication has been of long duration, please bear in mind there is now a nocturnal curfew. Best be indoors after nightfall, sir. Добре, на нас не трябва да. Точно там сме. Добре, защо? Какво става? Какво става? Това кралицата на Англия ли е? Fancy a cuppa? Какво се? Какво се, менеци? So from here, I've got to get to St. George's home and then into the parade. Except that I need a letter of transit to get into the parade, like the one I left on my desk in the parade. How do I get a new one? Wait, the old government printing office was on Maidenholm. Maybe I can break in and steal some blanks. Добре. Аха. Сега ще трябва да влезна на това. А вижте тук какво става, батенци. Това е за проверка за Джой. А знаете ли какво си мисля? В Early Access за май до този град имахме доста. You know what? Never mind. Next week? Arthur? Arthur Hastings! Lovely day for it. Don't you lovely day for it me, you idiot. It's me! Sally! Sally! Oh, I knew it was you. I mean, the glasses, the hair, the really adorable jacket. Don't ask me how. You're not that awkward little boy anymore, are you? But the way you walk, it's like the mask isn't even there. I just knew. There's Arthur. Sally? You look... Как мога да кажеш, че изглежда фантастично, като тя има маска? 2 weeks, I'm out of my mind with boredom. Green and white checked. Your dress, the last time I saw you. Running out the door. Oh, that horrible gingham dress. Oh, God, that takes you back. You're off your joy. Oh, don't be ridiculous. Oh, you have little fucking faith. I'm not going to turn you in. Whatever possessed you to go off your joy? I see. Oh, I saw a picture of him. Тя знае. I promised I'd look after him in Germany. I have to go and find him. How are you going to get out? Do you even have a letter of transit? Absolutely. On my desk in the city. Good Christ.
Just tell the policeman that. I'm sure they'll wave you right on through. Yeah, haven't figured that bit out yet. I'm very close with General Bing. Of course you are. No. You always did have a knack for making helpful new friends. I mean, I could go see him and ask him to give you a letter of transit. Don't put the General out on my account. I'm sure you've only so many favours you can ask of him. My God. You still hate me, don't you? Yeah, well, I've only been wondering for the past 14 years. We were 16! How could you? Because I liked him. Because he had that adorable beard. I don't know, there isn't a reason for everything. You're the last bloody person who should be off his joy. I can't believe you are. Believe me. Take enough stuff. Look. Some downer broke into my lab last week. Literally tore the bars off the windows, and the ridiculous thing is I forgot to lock the front door. Point is, it's a horrible, terrible world out there. I just don't see you smashing your way into the city without a great deal of help. Oh no, not me. I'm living on the King's Road right now. Of course you are. I couldn't exactly have stayed there, could I? Like nothing happened. Look, I'm sorry. This isn't what I meant to... Maybe we could help each other. Maybe I could come by when I'm feeling... better? Brilliant. Изчезна, Ама всъщност дали изчезна или избяга? You arse. How about going to the King's Road, knocking on her door and apologising grievously? And asking nicely for a letter of transit. She knows General Bing. Damn it, lads, she's Scarper. Oh, but what have we here? A friend of Miss Boyle's, isn't it? Funny. You don't seem all high and mighty. Perhaps we can express our feelings about Miss Boyle to her friend. Look at him. Hey, аз нямам такова. Now, what's all the scuffle? You've been having an altercation in the alley? Nothing you need to worry about, Constable. I'll just be on my way. And where is it you're on your way to? Precisely. Just off to see an old friend on St. George. Oh, well, no need to be in such a hurry. The bridge to St. George is, under renovations. Oh. For how long? I hesitate to prognosticate, sir. Dr. Faraday's the only one who knows how to fix the ridiculous contraptions on them bridges. Word has been sent, but we've not had the courtesy of a reply. Why don't you, I don't know, go to Dr. Faraday's house? Because Dr. F has removed to a secret location, the, location which headquarters keeps, secret. All right. I'll ask your headquarters then. You some kind of troublemaker. Stay out of city business. I suppose if I want to go and make up with Sally, I need to get Dr. Faraday to come fix his bridge. So I need to visit police headquarters and find out where he's gone. Not risky at all. It's always a little extra complicated with Sally, isn't it? Само по-умно има 54 паунда, действително. Ще не мисля това да бъде всичко за този епизод. Headquarters са на Боби. С We Happy Few. Какво ще кажете, Чакайте, всъщност знаете ли какво се сетих? 11 skill points, бате. Задължително взимаме това, Добре. Всъщност чакайте. Това какво беше? You can carry more than being over... Това е 8. Взимам го това. И сега имаме 3, а това е 5. А това колко е? 12. Добре, нека да ги оставим тия 3. Това е много свеса. После какво е? Tolerance. Дори по-високи. Добре, машини.
Това ще бъде всичко за този епизод. Не знам, ако имате някакви съвети за играта или имате някакви предложения, може да ги давате. Ще се радвам да ги проследя в коментарите, тъй като на мен играта за сега много интересна. Искам да разбера какво става още от нея, но може нещо да не правя както трябва, а вие винаги може да споделите какво е то в коментарите. Надявам се, че ви е интересно, надявам се, че ви харесва. Ако е така, може да цъкнете лайк. Дизлайк, разбира се, ако не ви изкефил. И ще се видим скоро в следващия епизод на We Happy Few. Чао, чао от мен и всичко най-хубаво.